Здравейте, приятели от Vblog 7 и всички, които ме познавате. Вие сте с FX TV и това е третият влог. В този влог съм решил да ви покажа, да ви разкажа или по-скоро да ви прочита 10 известни, хубави, интересни факти за Чак Норис. На първо място се класира. Чак Норис е един истински мъж. Само Чак Норис може да направи снежен човек от дъжд. На второ място се класира. Само Чак Норис може да скъса кабела на бежичен телефон. На трето място, Чак Норис е единственият човек, който е победил стена на тенис. Четвърти факт. Само Чак Норис може да спре резачка с ръка. На пето място се класира факта, че Чак Норис не използва часовник. Защо ли? Защото Чак Норис решава колко да е часа. На шесто място. Чак Норис може да направи портокалов сок с лимон. Защо ли? Защото земята за Чак Норис е фитнес салон. На седмо място се класира. Само Чак Норис може да удари циклоп между очите. Интересно. На осмо място. Чак Норис е толкова силен, че ако ти удари един, ще ти смени чак ДНК-то. На девето място. Веднъж кобра ухапала Чак Норис по крака. И знаете какво е станало? Дни по-късно кобрата умрява. Десети факт. Последният. Новина от света. Чак Норис постави нов световен рекорд по мятане на гюле с тежина 30 кг. За съжаление, все още гюлето не е паднало и го чакаме. Това е за сега от мен.